Терените на Ямача са продадени след търг с тайно наддаване за 388 000 лева, 90% от които са компенсаторни записи. Община Хасково съди бившия кмет Георги Иванов за разрушаването на сградата на затвора. Чудотворна икона се съхранява в Свиленградската църква Света Троица. На 3 юни вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Близо 24 декара от Ямача са продадени след търг с тайно наддаване за 388 000 лева в края на 2000-та година. 90% от крайната цена е заплатена с компенсаторни записи. Това става ясно от отговор на областна администрация Хасково след запитване на ITV по закона за достъпа до обществената информация. Срещу застрояването на емблематичния парк в центъра на града върви подписка, а утре поредният протест. От официалния отговор става ясно, че на 29 септември 1999 година с акт за частна държавна собственост е актуван работнически спортен комплекс Младежки хълм до стадиона в стопанисване управление на областния управител. Той е с площ от близо 24 декара. Този имот, заедно с още 11 други обекти, са включени в заповед на областния управител от 14 септември 2000 година в процедура на продажба чрез търг с тайно наддаване, обявени в списък на недвижими имоти частна държавна собственост. Всичко е тръгнало от продажбата на един държавен поземлен фонд, който държавен поземлен фонд е бил продаден на търг. Впоследствие има още няколко парцела, които са обединени. Те са пък наследствени и са закупени от една и съща фирма. Началната тръжна цена на имота е 167 505 лева. Според условията за заплащане, 90% от крайната цена е с компенсаторни записи и 10% от крайната цена в лева. В тръжната процедура желание да закупят първия в списъка имот, а именно работнически спортен комплекс, са трима участници. Предложилият най-висока цена, 388 000 лева, е избран за спечели от търга. Това е фирма Стетон 21 ООД със седалище в София, представлявано от Тончо Статев, управител, се казва в официалния отговор на областна администрация. Договорът за продажба на имота със спечелили участник е сключен на 17 ноември 2000 година. След което през 2007 година община Хасково, Георги Иванов, възлагат да бъде изграден квартал по желание, разбира се, на собственика на терените, урегулират се и те стават вече квартал за строителство. В центъра на Хасково десетки граждани се подписват в подписката да спасим парк Ямача. Еми не съм съгласен с това, което са решили да застрояват Ямача. Това е престъпление според мен. Защото трябва да се запазят зелените площи, като цяло не бива да се развалят. Това е много хубаво място, страхотно място е. Трябва да си го запазим. Не бива да се строи там. Трябва да бъде зелена площ за всички хасковли. Организаторите казват, че имат добри новини. Вече се е провела и първата среща разговор с собствениците на имотите. Тъпърво ще се изясняват подробности относно техните намерения. Припомняме, че кметът Станислав Дечев предложи бъдещето на Ямача да се реши след референдум. Но тук е много интересен момент, защото зависи всичко до някакви пари. Дали трябва, ако е 3 милиона да се дадат на собственика, образно говоря, да се откупят игрищата, или с тези 3 милиона може, например, да се направи закрит плувен басейн. Дали с тези 3 милиона не е по-добре да се отремонтира съществуващия стадион Младост. Дали с тези 3 милиона не може да се направи нищо друго. Но това трябва гражданите. И ние сме коментирали, ако не е редно, ами най-добре е да се направи референдум. Утре поредния протест за спасяването на парка. Началото е от 18 часа на Ямача. Община Хасково съди бившия кмет Георги Иванов за разрушаването на сградата на затвора. Местната администрация е подала искова молба, а по нея вече е образувано гражданско дело, съобщават от окръжния съд. От общината претендират за получаване на обезщетение за близо 115 000 лева. В Хасковският окръжен съд е образувано гражданско дело по исковата молба, подадена от община Хасково срещу бившия кмет Георги Иванов. В нея се отправя искане той да заплати на ищеца сума в размер на 89 000 лева. Парите представляват обезщетения за причинени имуществени вреди заради неправомерното разрушаване на Хасковския затвор. Припомняме, че сградата е обявена за паметник на културата с национално значение, а събарянето й е извършено след издадена от Георги Иванов заповед. За това той е осъден и е влязла в сила присъда.
от 2016 година. Тя е потвърдена от Пловдивския апелативен съд и от Върховния касационен съд. В наказателното производство тогава не са били обект на разглеждане гражданско-правните последици от деянието, претърпените имуществени вреди за собственика на сградата в резултат на нейното премахване. Именно за тези вреди претендират от местната администрация. В исковата молба се посочват и да се заплати на община Хасково сумата в размер на 25 636 лева, която представлява законната лихва върху обезщетението. От местната администрация съобщават, че кмета на града Станислав Дечев спазва закона и като добър стопанин на общинска собственост е предприел действия в защита на обществения интерес. 1021 ученици в Хасковска област се явиха на втория държавен зрелостен изпит по избираем предмет днес. Най-предпочитаната матура бе по биология и английски език. Един ученик е хванат да преписва, а работата му е анулирана, съобщиха от Регионалния инспекторат на образованието. 49 абитуриенти не се явиха на втория държавен зрелостен изпит по избираем предмет в Хасковска област. Изпитът се проведе в 19 училища с 126 зали при 354 квестори. Мерките отново бяха стриктни, като учениците се допускаха до залите само с маски и се измерваше температурата им. Изпитът продължи 4 часа, а сред най-желаната матура отново бе тази по английски език. На нея се явиха 370 зрелостници. Защото чуждите езици ме вървят на мен. Смятам, че съм по-добра в езиците, отколкото други предмети и се чувствах по-уверена. Труден ли беше изпитът? За мен не, бях подготвена. Всичко мина като трябва. Написах съчинението и да, надявам се да изкарам добра оценка. Според тебе беше лесна матурата, така ли? Ами, някои неща имаше, които ме затрудниха, но на съчинението мисля, че се справих. Английски език държах матура. Не беше трудно, беше лесно. Да, надяваме се сега на добри резултати. И така. Всички тук казват, че са избрали английски. Ами, то през годините това си е най-предпочитаната матура. Може би, защото е език, който го учим от много време. И нали сме по-сигурни в възможностите си. Сравнително лесен, бих казала. Приятни бяха въпросите, темите също бяха интересни. Така че да, съм доволна от своето представяне. Имаше подвеждащи въпроси, ама като цяло мисля, че добре се справих. След матурата по биология и английски, следващите пожелания са география, философия, математика и история. Най-малко ученици се явиха по физика – трима. Утре предстои матура пожелания по биология, здравно образование и философски цикъл. Началото е от 8 часа. 14 часа пък е държавният изпит пожелания по английски език и история и цивилизация. Няма установена спекула в цените на лекарствата, маските и хранителните стоки в Хасково. Това съобщават от апелативна прокуратура Пловдив. По време на извънредното положение от държавното обвинение са извършили проверки в 6 области от съдебния район. Сред тях са Хасково, Смолян и Кърджали. Проверките на държавното обвинение започнали на 16 март и продължили до 13 май. Те са били възложени на регионалните здравни инспекции и областните дирекции по безопасност на храните. Извършени са общо 3524 проверки в Пловдив, Стара Загора, Пазарджик, Хасково, Кърджали и Смолян. В Хасково са били направени 386 проверки на аптеки, другери, обекти за търговия и производство на хранителни продукти, както и на заведения. Не са открити сериозни нарушения, но контролни органи са издали 123 предписания за прилагане на противоепидемичните мерки с цел осигуряване на максимална защита на гражданите. В Смолян са проверени общо 47 обекта. Там не са открити нарушения. В Кърджали проверените аптеки, другери и магазини и заведения били 248. Там от областната дирекция по безопасност на храните установили две нарушения на изискванията. В Кърджалийско са издадени 78 предписания за прилагане на противоепидемичните мерки. Издадени са още два акта за административни нарушения. Не са констатирани данни за престъпления. Контролните органи не са установили значително или спекулативно завишени цени на предпазни средства от страна на производители и търговци, както и не са възприели продажби на лекарствени средства над обявената пределна цена по фактура. Целенасочено изследване в три възрастови групи на жители на Смолянска област подготвя регионалната здравна инспекция. По-масовият скрининг ще включи общо 350 души. Ще се ползват бързи тестове, за да се съберат допълнителни данни за разпространението на коронавируса в областта.
Решението за по-широко изследване сред населението на Смолян и областта с бързи тестове за COVID-19 е взето на заседание на областния съвет по сигурност. Проучването се разработва от РЗИ съвместно с териториалното поделение на националната статистика. Целта е да се съберат допълнителни данни за разпространението на вируса. Да излезем с резултати, данни, които да ни подготвят и подпомогнат за следващия есенно-зимен период, когато се очаква следваща вълна, евентуална, на COVID-инфекцията. Ще бъдат обхванати 350 души в три възрастови групи. От 0 до 18 години – детската възраст, от 18 до 59 години – активната възраст и над 60 години, за да можем в крайна сметка да имаме информация каква част от населението се е срещала с този вирус и каква част от населението има изграден имунитет. Бързите тестове ще бъдат разпределени по общини пропорционално на населението. Баните 13 теста, Борино 10, Девин 36, Доспат 26, Златоград 36, Мадан 36. Виждате, три общини имаме с по 36, защото населението ми е приблизително еднакво на тези три общини. В Неделино 19, Родозем 30, Смолян са 122 и Чепелари остана 22. Тестването ще се осъществи с помощта на личните лекари и ще е доброволно. Планира се да се проведе в края на юни. Още двама нарушители на задължителната карантина са осъдени. Това съобщават от прес-центъра на Хасковския районен съд. Присъдите са постигнати чрез споразумение и са окончателни. При първият случай споразумението е постигнато между прокуратурата и 26-годишна жена от село Динево. Тя е получила предписанието за 14-дневна карантина от столичната здравна инспекция на 21 март. Въпреки това нарушила ограничението на 2 април и напуснала дома си. Районният съд е одобрил споразумение, с което младата жена е наказана на 3 години условно и глоба от 10 000 лева. Вторият осъден днес е 45-годишен мъж от село Долно Големанци. На 24 април той е получил предписание от РЗИ и Кърджали да остане от дома си под 14-дневна карантина. Само 2 дни по-късно обаче е напуснал къщата. Мъжът е наказан с пробация. Тя включва задължителна регистрация по настоящ адрес за 1 година, периодични срещи с пробационен служител, както и 100 часа безвъзмезден труд в полза на обществото. И двете присъди са окончателни и не подлежат на обжалване. До момента в областта повече от 20 души са осъдени заради нарушаване на карантината. С продажби на имоти и автомобили публичните изпълнители от НАП Хасково възобновяват провеждането на търгове. Те бяха спрени по време на извънредното положение. През юни публичните изпълнители от НАП Хасково предлагат на търг къща, парцел, 3 леки автомобила и 1 микробус. Сроковете за огледите на повечето активи, които стартираме през месец юни, започват да текат на 10 юни и продължават до 16 този месец, като в този период могат да бъдат огледани няколко неща. Едното е една интересна едноетажна къща в Димитроградското село Черногорово, която е доста добро строителство, здраво строителство, на главна улица в селото с изградено водоснабдяване, електрозахранване. Първоначалната цена е 40 000 лева. В същия срок могат да бъдат огледани и автомобилите. Те са в самия град Димитроград и трите са марка Мерцедес. Годините на производство са различни от 1995 до 2000-та. Има забележки по автомобилите, което обяснява всъщност и първоначалните им цени. Те варират от 1500 до 2250 лева. В Хасково пък НАП продава товарен автомобил Volkswagen с година на производство 2004. Моделът е транспортер, има нови зимни гуми и е в добро техническо състояние. Първоначалната му цена е 8600 лева и може да бъде огледан от кандидат-купувачи от 19 до 25 юни. С приходите от тези продажби, дали частично, дали изцяло, Националната агенция за приходите покрива задълженията на предишните собственици на тези активи. Затова ние винаги съветваме, за да не се стига до подобен търг, до подобна мярка, ако дадено лице, физическо или юридическо, има затруднения с навременното плащане на данъци и осигуровки, навреме да се свързва с публичните изпълнители на НАП, за да не се стига до принудително събиране на неговите задължения. Цялата информация за тези и други търгове, организирани от НАП, може да бъде разгледана в интернет-страницата на приходната администрация.
Националната агенция за приходите и бизнеса се обединиха около предложения за изменения в текстовете на наредбата за касовите апарати. Те бяха обсъдени в поредица работни срещи с участието на министъра на финансите Владислав Горанов, изпълнителния директор на НАП Галя Димитрова и екипа на приходното ведомство с браншовите организации в България. В новите предложения е прецизирана дефиницията на софтуера за управление на продажбите на касовите апарати, като вече е ясно определен началния момент на продажбата. Сред приетите от бизнеса и НАП промени са още облегчаване на реквизитите на фискалните бонове, напълно нова регулация на тъй наречения медицински софтуер, удължаване на срока преди блокиране на фискалните системи, работа в тестови режим и много други. Заедно с обсъжданията на промените ще бъде пуснат и специализиран интернет сайт в помощ на търговци, разработчици на софтуер и потребители. Експертите на НАП са разгледали общо 105 предложения на бизнеса, като 2/3 от тях са били приети. Те вече са подготвени като текстове за изменение и допълнение на наредба Х-18. Преди да бъдат подложени на обществено обсъждане, ще бъдат допълнително коментирани с бизнеса. Чудотворна икона съхраняват в Свиленградската църква Света Троица. Изображението на Света Анна и Свети Йоаким е помогнало на много жени да забременеят, твърдят от храма. Как разказват Мария Ламбова и Павел Одаджиев. Свиленградската църква Света Троица е построена през 1834 година. Църквата изгаря през 1913 при голям пожар в града и по-късно е била възстановена. Днес никой не помни кога в храма е поставена иконата на Света Анна и Свети Йоаким. Хората обаче знаят, че тя върши чудеса. По какво разбрахме, че е чудотворна? Много майки, които искат да имат деца, пък не могат да заченат, идват и се молят на нея. И когато я дадем в къщи да простои по 20 дена, нали, за да могат всичките да се молят, стават чудеса. Идват и благодарят, казват, чудото стана и си имаме вече зачеване на малка рожбичка. Презвитера Милица е в църквата Света Троица вече 16 години. За това време тя е ставала свидетел на чудото многократно. Разказва, че поне 10 дечица са се родили, след като майките им имали досег с чудотворната икона. Последният случай преди 2 години пак така стана. Дадахме иконата и постоянно идват, я вземат и чакаме все още благи вести да получим и от другите жени. Вънка има в двора също засадени дървета. Защо ги съдят хората? Ами те така им казват старите хора, нали, че когато заседят в църковен двор дръвче и ако дръвчето се наистина хване, и рожбичката ще се хване, и когато и дървото расте, и рожбичката ще расте, и имаме и такъв случай в Свиленград. Дървото расте, ябълки дава райски и детенцето расте. Дървото е на 6 години, а детенцето е на 5. За чудесата презвитера Милица разбира от майките на децата, които идвали да благодарят в храма. Вярва се, че Света Анна помага именно при безплодие на бременните жени и за мир и любов в семейството. Възпитанички на хасковския хор Орфей взеха участие в мащабен музикален проект. Двете момичета заедно със свои връстници от целия свят изпълняват популярен хит от 80-те години на миналия век и отправят своите послания към света за вяра и надежда по време на пандемията от коронавирус. Стотици хористи и музиканти от цял свят участват в музикалния видеоклип на китайското представителство на Световния хоров фестивал на мира. Виртуалният музикален проект е създаден по време на карантината. В него са включени и 2 хасковлийки, възпитанички на хор Орфей. Това са Вяра Шопова и Анастасия Димитрова. Момичетата са избрани измежду хиляди техни връстници. Поканата я получихме именно от този китайски офис, благодарение на факта, че преди 7 години детски хор Орфей беше всъщност първия български хор, който взе участие в този световен хоров фестивал. Той се провежда ежегодно във Виена, организира се от хора на виенските момчета, Виенското кметство и Китайската хорова асоциация. Оттам са взели координатите ни, получихме поканата да се включим и всъщност ние сме единствения български хор, който участва в този клип. Премиерата на клипа е била на 1 юни по китайската национална телевизия. Всеки един участник изпрати своето послание. В този клип се вижда посланието, което изпрати нашата певица Анастасия Димитрова. А пък посланията на другата ни певица, Вяра Шопова, всъщност бяха в основата на интервюто, което излезе преди 10 дни в китайската преса като промоция на предстоящата премиера.
Бъдете здрави и щастливи, бъдете добри хора, защото животът е подарък от Бог, казва в своето послание Анастасия. I just wanna say, be healthy and happy. Дори в трудните моменти можем да намерим път. Музиката дава щастие на света, стига до ума и въображението, да пеем заедно. Това пък е апела на 17-годишната Вяра. Родопският драматичен театър в Смолян възобновява спектаклите си на закрито. След повече от 2 месеца актьорите се връщат на сцената с знаковата комедия «Ами сега» на режисьора Красимир Ранков. Спектакълът ще се играе на 4 юни от 19 часа в зала 1 на театъра. След повече от 2 месеца и половина социална изолация, актьорите от Родопския драматичен театър отново очакват своята публика. Зала 1 се подготвя за представление при спазване на предписаните мерки. Ще се ползва едва 30% от капацитета на залата, за да се осигури дистанция между хората. Трябва да бъде както в затворено помещение, което значи, че трябва да бъдат с маски. Публиката, естествено, актьорите няма да бъдат с маски. Няма как да стане. За продължаването на сезона от театъра са избрали не което и да е представление, а точно комедията «Ами сега» на режисьора Красимир Ранков, с идеята да върнат усмивките върху лицата на хората. Първото нещо, което трябва да направим, да си сложим усмивките отново на лицата, да ни бъде весело и всичко останало, мисля, че то ще се нареди. Представлението се играе на 4 юни от 19 часа. Спектакълът «Театър Любов моя» очаква своята публика на 13 юни. Представления са предвидени и за юли и август. Ще бъде много трудно да имаме отбор в мъжката А-група и през следващия сезон. Това заяви за ITV президентът на хандбален клуб Асти 91 Йосиф Давидов. Причината е липсата на финансови средства. Както вече съобщихме, Хасковли завършиха сезона на 8-мо място. След няколко години отсъствие от елита, заради липсата на достатъчно финанси, през миналия сезон хандбал на Асти 91 се завърна в мъжката А-група. Макар и трудно, от ръководството на клуба тогава успяха да намерят средства. Сега обаче финансовия проблем отново е на дневен ред, а участието в елитната група за мъже и през новия сезон е почти илюзорно. Финансово в клуба няма и грам стотинка в момента. Чакаме да видят какво ще е решението на община Хасково, където според тяхната наредба от години бяха субсидирани отборите. Все още се забавят, не знам коя е тенденцията. До сега трябваше да получим. Желанието на състезатели и ръководството има отново да част от хандбалния елит на България. За това обаче са необходими немалко финансови средства, с които да бъдат покрити поне таксите през сезона и разходите при гостуванията. Няма спонсори. Много от клубовете, които бяха подпомогнати, както и нашия, съвсем малко от странични фактори, като някакви фирми, всички са в момента след пандемията зле. И това означава, че ние не се знае дали ще продължим да играем в АГО. Срокът за подаване на заявки за участие в 3-та югоизточна група е 30 юни. Това съобщиха на официалния сайт на Зоналния съвет на БФС. Във връзка с предварителната подготовка на първенството в 3-та Югоизточна лига за сезон 2020-2021 година, Зоналният съвет на БФС в Пловдив съобщи, че отборите от групата вече могат да подават заявки за участие. Срокът е до 30 юни. Това не се отнася за тези тимове, които ще попълнят групата след квалификации. Заявките се приемат по 2 начина – на електронната поща на секретаря на Зоналния съвет на БФС в Пловдив и по факс. Данните могат да се намерят на сайта на Зоналния съвет към БФС. Сега остава да видим кой ще подаде заявка. Както стана ясно, Хасково 1957 напусна групата преждевременно. Появи се новина и че Свиленград няма да участва в 3-та лига. Така че от областта за сега остава само Димитровград. Феновете от Хасково пък все още се надяват да има футболно обединение и града да има отбор при мъжете. Остава и въпросителната кога ще има баражи за влизане в 3-та лига и дали изобщо ще има такива или отборите ще бъдат поканени да запълнят групата. Днес пък от областния съвет на футболния съюз в Хасково допълват, че клубовете, които не отговарят на изискванията на закона за физическото възпитание и спорта и не са вписани в публичен регистър на Министерството на младежта и спорта, няма да имат право да участват в спортно-състезателната 2020-2021 година. Така се разделяме.
Вие останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!